Здравейте хора, аз съм Светлински и днес ще продължим Overgrowth. Тук на това място ми свърши батерията на камерата, но продължаваме. Тук май трябваше да се кача. Както видях в едно видео, че много се обърках. Така. Сега какво бе? Тук ли? Бой, не. Много яко. Много яко. Май тук. Бой, не падай! Така, сигурно? Сега накъде нататък ли? Дай да пробвам. Накъде? Добре, дай да се пробвам на тука. Не. Добре, май тук. Кой това чудо е? Това вълчак ли е? Това не се личи, че е вълчак. Айде, вази едно жовката. Ей, малето сме усилено. Няма, ще се справим с краката. Опа! Още ли си жив, е? Бачи е жив. Бачи живака. Оп! Какво? Мале, вижте на какво стана. Ужас. Добре, тук ми казват нещо, както в миналите епизоди ви казах, няма да ги слушам, за да ми е по-трудно. Сега къде сме? Кой е това? Аре, зареждай по-бързо. Накрая. Добре, идвам тук. От сега ви казвам, че винаги ще снимам само събота и неделя. Какво сте? Може ли да те издърпам? Както миналия път. Ама, обърни се. Обърни се, де. Давай, почти те обърнах. Са ръцете. Давай, обърни се. Това е куче. Милиткото. Сега какво трябва да правя? Още едно куче. Май няма да живееш, като гледам. Сори, братлето. Дай да видя и тук какво има. Там има надалече едно куче. Оживах, дебелак! Как живееш? Айде да ти е гадно. Още един ли е? Не. Май сигурно ще се умиргам тука. Кучетата са много гадни. Ой, не. Дай. Опа! Задно салто. Не, предно. Още едно предно. Сега какво ще има тук? Огън. Не, още едно голямо куче. Бай, то би доста демидж, бе. Опа! То може и да хвърля ли, бе? Това не го знаех. Добре, какво ми казвате? Май нещо не разбрах. Какво е това, бе? Ужас. Защо сме зад някакви храсти? Добре, с тези кучета, бе. Може ли да ги убия? Единия го наръгах, сега и другия. Така хубавко. Моля да ги хвърлям. Не. Той има меч. Мале, другия е имал меч. Май нещо умрях. Ау. Не.
А така... Добре, сега ще се справим с идея с краката си. Не, по-добре, защото видях как хвърлят. Убих ли го? Този път беше по-лесно. Хубаво ли те? Добре, идваме на тукинка сигурно. Кое е това, бе? Къде са тия кучета? Не! Yes! Добре, убих ги. Че са, още ли са гърчиш, бе? Какво е това, бе? Само и по това трябва да се качвам. Добре, идвам тука. Не тука, сигурно тук. Сега накъде нататък? Не, то няма стена. Сега, май. Тук. Хопа. Не падай. Дай да видя там какво. Бъй, няма да мога да се кача на това, бе. Би. Сигурно тук. Сега. Със сигурност. Сега по стената. Хоп. Цак. Защо слизаме надолу? Не трябва ли да сме нагоре? След това как да трябва да го направя? Не! Защо? Вече разбрах това как се прави. Някакво селце. Добре, някакви... Какви са те? Мишок, здрави. Добре, хора, смятам това видео да приключи тук. Абонирайте се за канала, цъкнете камбанката, щупете този лайк и от мен, чао!